Не видимо тук как се вижда телевизора. Добре ли се? Добре ли се вижда телевизора, не се ли вижда добре? Да го снимаме. Петчета. Комисар Антон Златанов, заместник директор на Столичната дирекция на вътрешните работи, и Евгений Крусев, заместник кмет по транспорта в Столична община. Темата на тази среща е да разясним организацията и мерките за сигурност, така че при вас да стигнат и до гражданите във връзка с Европредседателството. И моля единствено въпроси, свързани с тази тема, да бъдат задавани.